Дни след началото на руската въздушна офанзива в Сирия, нашият колега Николай Дойнов е на турско-сирийската граница. Какво разказват бягащите от войната сирийци и никъде се насочват? Да видим. Не очаквайте тълпи от бягащи хора в района на пограничния турски град Рейханли. Армията отдавна е блокирала границата, така че бежанците да не могат да слизат през планините към тяхна територия. Граничните ограждения са плътни, казаха ни, че се стреля във въздуха, а може би и не само, при всеки опит за достигане до браздата. Но не така стоят нещата на официалния пропускателен пункт. Войната си е война, търговията обаче не може да чака. Опашките от тирове са повече от километър. Така изглеждат последните метри турска територия. Там насетне започва Сирия, започва войната. Пункта Баб ал-Хала, врата на ветровете. Хаос между автомобили и хора. В тази страна влизат турските тирове, стигат до ничия земя и прехвърлят стоките си на сирийски камиони. От другата страна са бежанците, които влизат един по един, семейство след семейство. Всяка минута, всеки час. Семействата са повече. По-рядко са отделните бежанци. Амара Муш с още 6-7 роднини от района на Идлиб. Тръгнали преди ден, сменили кола, автобус, камион и стигнали до границата. Парите обаче намаляли. Останали сме с $150 и сирийска валута. Това е всичко, което имаме за цялото семейство. Целта на училия за юрист 26-годишен сириец е работа и живот в Турция. Турция за хората, които срещнахме, е крайна дестинация, не началото на пътя. А Русия, новата гореща болка, сочите като основна причина да напуснат страната сега. Бягащият строителен работник Брахим Иса е видял през последните дни самолети в небето, за които е сигурен, че са руски. Бомбардирали наред. Руснаците ни бомбардираха, сигурен съм. Бомбардираха само цивилни. Това няма как да бъде потвърдено, но подобни неща разказват и други. Руски самолети ни бомбардираха. Най-доброто решение е според Ахмед. Всички трябва да си тръгнат от Сирия. Сирия е нашата страна, не на Русия, не на Америка, на французите или Иран. И Башар Асад да си ходи. Башар Асад, go away!